медиите на властта отново разпространяват невярна информация, че GPS сигнала на Пловдивското летище е бил заглушен и затова Урсула фон дер Лайен не е могла да кацне веднага на летище Пловдив. Истината е съвсем различна. Всъщност на летище Пловдив няма радарни ръководители, а само процедурни ръководители и това е известно на всички пилоти. Но пилотите на Урсула фон дер Лайен вероятно са смятали, че когато кацат на летище във втория по големина град в България, ще има радарни ръководители, но не са познали. И отново забележете, медиите на Прокопиев, BTV, Нова, всички официални медии и официалните версии са, че руснаци са заглушили GPS сигнала, Урсула не може да кацне. Всъщност, благодарение на управлението на прасетата и на управлението на Европейския съюз до момента, ние сме в такова положение, че няма радарни ръководители на летище Пловдив. Разпространете тази информация и спрете разпространението на дезинформация.